Може ли бре? Аз съм родена за шофьор на автобус. Лекичко. Опа, къде е спирачката ти? Я ти казвам, че тя е малко странна. Сега не бързай да влезеш дясно. Правиш запора и чакай така хубаво да минем. Тогава в следния момент ще се насочиш към моста. Спрямо вече. Спрямо. Наляво ще можеш да видиш? Трябва, искам. Добре, обаче лекичко така. С седмителната спирачката. Чакай сега още. Гледай си в горното огледало да видиш къде ти минава задницата. Сега там ние по-не трябва по-далече направо, към чекала да отиде. Естер, трябва да изкараш една категория. Аз сам. Много Плани на бреги. много в чекала ще се качим, ще го направим. Дръбни. Дай сега наляво. Айде справя. Бе категория ли ти е намерение да изкараш? Да. Верно ли? Като се пенсионирам и нямаме друга работа. Карам. Ще караш. Малко наляво и те по-натил. Да ни взехте на тебе. Може да покараме повече. Ми сега може да се направи лонче, като ви иска да го изпробват така или иначе. Нали? Не знам, ще сте фук. Кой да ще видим? Да, може. Сега така още наляво отида. Още наляво.